Абе, господин Димитров, веднага след първата ви победа начело на Берое, какви са вашите впечатления от двобоя, който свърши преди малко? Аз първо искам да поздравя играчите и тези храбри момчета, които вчера рискуваха живота си, за да дойдат и да ни подкрепят. Имам предвид вярната публика на Берое. Победата е за тях и победата е извоювана от момчетата, от класата на тези състезатели. Казах и преди да тръгнем, че тази победа ще е плод на техните индивидуални качества, в които не съм се съмнявал никога. От тук нататък ние имаме много работа. Хубава победа, която да вдъхне увереност в играчите и да покаже, че сме на правилен път. Но си допускаме много слабости, върху които ще работим, и изграждането на отбора те първа предстои. Искам да сме здраво стъпили на земята. Нито искам фойерверки, нито, защото пътя в България от Осана до Разпнего е много кратък. Забелязахме, че поне в защитната линия много добре затворихте своя съперник и почти нямаше положение. Приблизително за около 180 минути, само две ситуации, то от първата среща. Можем ли да кажем, че гръбнака на отбора ще се гради върху защитата и оттам нататък ще развивате? Още като дойдох в Стара Загора, казах, че предишните треньори Илян Илиев и Хубчев са изградили една много стабилна основа в фаза защита, от която ние ще стартираме, ние ще градиме нагоре и ще променяме играта и философията в фаза атака, и там ще подобряваме нещата, така че да, това е една много стабилна основа. Показва се, че една от силните страни е фаза защита, играта на отбора в фаза защита. Искам още малко, така ми се ще, позиционната игра, владението на топката, атаките да станат още по-остри, още повече положения да имаме пред противниковата врата и да осъществяваме по-голям игрови натиск. Но това е с времето, това няма как да стане за една, за две седмици. Трябва време. В България не даваме време на нищо и на никого в почти всяка една сфера. Този ред, мисли още следващата седмица матч с Хик Хелзинки предстои в Стара Загора. С каква нагласа ще подходите към този двобой? Ще имате ли достатъчно време да анализирате съперника? Да, време ще имаме. Ние започваме още от до вечера, като седнем. Сега ще отворим да погледнем нашия съперник. Не сме го правили до сега, не смятах и заредно. Какво предстои? Следващия съперник предстои пак част от изграждането на отбора. Ще видим какви слабости сме допуснали и ако може бързо да работим върху тях и да продължи изграждането ни в фаза атак. Казах какво искам още в фаза атак. И един последен въпрос. Нови попълнения в фаза атака да очакваме ли? Селекцията е отворен процес, който, докато не затвори трансферния прозорец, да, възможно е да има, гледаме, обмисляме, не е лошо и това, което имаме, което може да вземе и което ще повиши класата на отбора и което да е в рамките на нашия бюджет, защо не? Доволен сте функционално от момчетата, почти до 80-та минута не бяхте направил смяна. Да, много съм доволен, благодаря за въпроса. Така кондиционно сме добре. Искам тук да подчертая, че до сега да чукна на дърво нямаме нито една мускулна контузия, което говори, че подготовката сме оцелили, сме на прав път в подготовката. Благодарим. Благодаря.